спутре. Добре, ай те малко ли? Чакай, баба, ще пей. Имам чека, тук я ми става 10 години и съм го видял. Аз бях в болницата, цялата рязана, мама. Децата, коли болешника. Как съм била певица, стана музлица вече. Не, да. Как се отсърдите? Ще ти пея, моите неща. И ти отказвам, имам унуки като тебе. Става вече. Нас болницата умряла. Съобщили му, някои са дошли оттам, става една седмица. Каза, че ще му кажа да ми... Нас сутинка няма, мама. Вчера от 3 часа кусам мяна ляп, утре умряла да ме видиш. Няма пари. О, родая, Боже, пола мами. Дилиндишка, дишка, малко туповече. Дилиндишка, дишка, мума спири спичка. Байрадной оди в Лондон и си завърна без панталон. А само му учителка иска да пише моите песни, децата да го учат, на радио ред бъде ги дават. На радио ред бъде! Че за вас, Ваня, че за вас, бъйчеви? Да, но радио ред бъде учителка через нея. Байрадной оди из Букуреш, след той си върна цял таралеш. Били бомбам, чичка и нарива всички. Води в Бургас, върна се пълен с газ. Били бомбам, чичка и нарива всички. Води Испания, върна се голяма компания като вас. Били бомбам, чик, а и нарива всички. Води из Париж, върна се Зурналиш. Води в Париж, върна се Зурналиш. Били бомбам, чик, а и нарива всички. Води Испания, върна се голяма компания. А и той каза, дилиндишка, дишка, мама свири спишка. А пък децата вика, дилиндишка, дишка, други, мама свири спишка. Не свири децата, че кафана посми. Няма и представа. Утре, неделя кога беше? Вчера. В неделя, в събота, тогава сме ги случи тя лора и дим подпис от така. Дели ли? Удари го после. Дели ли се? Няма да пиете се и кай. Дишка, мама свири спишка по пътища. Така кай, че много други кай слушат и става добре кай. Ами, ай така по пътища на децата кай по-стърни. Те някои хубави песени. Хубаво. Разкъм малко. О, малко. Я мама боята да не за чайники. Плънка сукачите. За сукачи. Мало, мамо. Сега боята ме таяла. Дели ли? За мамо кънто музикантин. Първия музикантин мой. Пей нещо. Избягал 10 години са чувала. Взима хубавата му от един чуляк. Избяга с не в Гърция и от Гърция ставяти. 9 години замина за Испания. За Гърция имахме си телефон разговор. Говори ми, пей ми, знай ми, че там. Сега става 5-та година, не се чува, не се вижда. Ай, те като виждам, като това момче, да имам пари, сега да му дам и 5 лева на него на свещи да ми падиш до утре. Нема раза. Чай, отивам да питам другарчета, дет са дошли на гарата от други държави, дали се е върнал, дали не се е върнал, на къде има една хубава жена бяла. Я имам и ти играе. Сейчас аз бăiatul mă cu băiatul mă. Cum cheamă mierea de rubul ei, nu o să bilchi. Ia pe și tam este, nu vrem să băgăm. Ai văzut? Hop! Prescutit! Hop! Ciocni! Opa! Pripărzi! Opa! Mă și tu uite, vidi. Da, te uite la различные песни. Победил бы я этого. Утро папком только, приятельки только где-то что бить. А снулся бить. Всичките бирки бира. Бира страшник, дилиянка, попилник. Взел первния цирата, тен пяна, ловски език.